Много се радвам, че идвате в родното училище. И аз благодаря за възможността да се върна. Заповядайте. Благодаря ви много. В този момент изключително съм задоволен. Благодаря, че ми се идвате отново родното училище. И аз благодаря, че имам тази възможност да се върна отново. На мен много ми е приятно, че между нас, наш гост, ще бъде господин Донев на нашия празник на училището. Той е бивш наш ученик. Това е неговия старт в нашето училище. Скъпи деца, уважаема госпожо директор Кръстева, уважаеми учители, уважаеми родители, благодаря ви за възможността да се завърна отново в моето първо училище. Вълнението, което изпитвам този първи учебен ден, е като вълнението, което изпитвах преди почти 50 години, когато за първи път прекрачих прага на 60-то основно училище. Всеки пази в спомените си своята класна стая. 60-то училище, Свети Свети Кирил и Методий, е едно от най-старите училища в София, но и в България. Представете си само как в далечната 1842 година на 1 септември поп Георги Величков събира група момчета в задна стаичка, прилепена до стената на селската механа, за да ги учи на четмо и писмо. Да чета и пиша се научих тук, но се научих и на нещо друго, да отглеждам цветя. Когато бях на вашата възраст, в училището се организираше конкурс за най-добре отгледано цвете в саксия. Всеки от нас имаше задачата на есен да посади сам семенцата или клонката, да намери най-подходящото място в стаята за нейното отглеждане, да я полива достатъчно, но не прекалено, да й намери мястото, където слънцето ще бъде достатъчно цветето да порасне. Включих се в конкурса в четвърти клас и в пети го спечелих с бегонията, която отглеждах, която се оказа най-хубавото цвете в училището през тази година. През месец май, когато се организираше конкурса, училището заприличваше на ботаническа градина. Да отглеждаш цветя е занимание, което изисква грижа, внимание, търпение, упоритост и много обич. За да отгледаш красиво, здраво и силно цвете, трябва да му създадеш подходящите условия. Скъпи деца, вашите учители със същите упоритост, търпение, обич отглеждат у вас в умовете и сърцата ви любовта към знанието. Скъпи учители, бъдете търпеливи да отгледате любовта да разцъфне цветето на знанието в умовете и сърцата на вашите ученици. Скъпи родители, вие сте третият невидим участник в класните стаи. Бъдете опора за вашите деца в уроците, които те ще научат тук в училище. Скъпи деца, позволете ми да ви дам един съвет. Пишете на кирилица. Опознавайте и изучавайте родния ни език. Може би чуждите думи ще ви се сторят модерни и ще звучат някакси по-добре в ушите ви. Но българските думи,
са тези, които ще ви държат силно привързани и силно свързани с вашите родители, с близки, приятели, с родината. Помнете, че вие сте съвременните пазители на българските букви. Честит първи учебен ден! Така ще ми позволите, от името на колектива на 60-то училище сме подготвили един колаж за господин Донев, който да го върне назад във времето, да му припомни неговите първи учители, неговия пръв учебен ден в училище и неговите постижения в училище. Здравейте! Много ви благодаря. Изключително съм развълнуван. Не очаквах, че в училището пазят моите снимки от първи клас с моята класна госпожа Цветкова. Моите участия в празниците на училището, конкурса Гергана, откриването на учебната година. Много ви благодаря.